След сливането на детските градини, вместо икономия се стигна до недостиг на средства. А причината е, че масово детските заведения не спазвали законовите изисквания. А предходната власт не осъществявала контрол. Над 200 деца не били обхванати от образователното министерство до миналата година. За тези деца заведенията плащали от общинската хазна. Затова сега дефицитът е над 90 000 лева, които днес депутатите трябваше да гласуват извънредно. В началото се наложи да се осъществи промяна в поименния списък на капиталовите разходи, за да се осигурят необходими средства за покриване на фонд работни заплати при оптимизацията на мрежата от детските градини и въвеждането на делегираните бюджети, за осигуряване на средства за обезщетения. Представете си какво ще се случи на един частник, горкичкия като мен, ако реши да не изплаща за прослужено време със собствено решение, просто в момента няма пари. Ще го налазат и данъчни, ще го налазат и социални, ще бъде жална му майка за това, че не изпълнява задълженията си към служители и работници. Естествено, ние като община може да си позволим да разсъждаваме кога е евентуално, ако има пари някога, на тези учители ще им плащаме диференцираното заплащане. В този недостиг са и средствата, които са за обезщетение на служителите, които са придобили пенсия по право, и те се осигуряват от Министерството на образованието и науката, и те ще бъдат осигурени към края на годината, като срока за подаване на необходимите документи към Министерството е 15 ноември. Кметът е убеден, че след реформите нещата ще бъдат наред. Пари ще има във всяка детска градина. Контрол също. Ще се застегне контролът и при приема. Така видинските деца ще бъдат равномерно разпределени във всички детски градини. Но от до година. Не става въпрос за вина на директорите за необхванатите деца, а става въпрос за възможност в цялостния процес. И още един камък обърна тенджерата на депутатите. Градоначалника предложи да бъдат отдадени под наем теренът около Бебеска среща и този до телеграфка Пия за търговска цел. Не се знае на кого и какво ще се търгува там. Знае се обаче, че ще има каравана. Управляващите одобриха предложението на кмета, а опозицията скочи. Пластмасови столчета и химически тоалетни цъфнали в центъра на градския парк. Никой не вижда такива неща никъде по Европа. Но може би мястото за каравана е обещано на някой. Тези 13 квадрата са важни за някой партийно приближено. Кои са фирмите, които искат там да търгуват? Които искат? Да осъществяват търговска дейност. Не си спомням, 5-6 участника имаше, които вече при... Не, да.